Как видят и двобой, какви са шансовете на Боруса в това равенство? За жал, според мен, стървахме отбор на Хелзинки. Имаме по-добрите шансове. Вкарахме така един доста нелеп гол, така наша грешка. Успяхме да се върнем в матча, но не успяхме да победим. За жал. Доколко този гол ви обърка плановете? Ми, това е турнирна битка, така беше хубаво да ни допуснем гол. Но за жал го допуснахме, но там ще отидем и ще дадем всичко от себе си. Мисля, че имаме своите шансове да победим. Това, което видя Беро, е по-добър отбор ли от Хик? Не мога да кажа дали е по-добре, но със сигурност нашия отбор е така класен отбор и може би така подборите трябва да ни обръщат по-голямо внимание. Много нови момчета дойдоха. Как успявате вече да се разбирате и на терена? Успявате ли изобщо? Първо така всички са добри характери, добри футболисти и се надявам така по-бързо да ставим един отбор като точно отбор и да побеждаваме и да се развиваме, по-бързо да се развиваме. Всеки изминал матч, като че ли показвате се по-добро лице днес, може би от трите, които изиграхте с Радник, демонстрирахте много добра и физическа съпротива на съперника, който все пак е доста напред в първенството. Очакваш ли в Хелзинки отбора да покаже още по-добро лице? Да, затова тренирам всеки ден, така имаме тактика, как да атакуваме, как се защитаваме. Мисля, че се получават нещата за сега. За жалост, доколкото знам, техният терен е изкуствен и така другата седмица мисля, че ще тренираме 2-3 пъти на изкуствен терен. Но това така не ни е предснява, ще отидем там и мисля, че ще ги отстраня. Участва в няколко провокации с Морело, с техния нападател. Как виждаш един отбор с село като цяло? Нормални неща. Предният отбор, така мисля, че влизаха доста по-грубо от този. Нормален отбор, класен отбор. Според мен съм доста класен отбор, но пак казвам, ние си имаме наши шанс.